Днеска сме петък. Помниш ли коя дата бяхме? 21 или 2 ли? Така, кой месец? Месец февруари. Говори по-високо, да чуя камерата. Месец февруари, бе, Боре. Петък, 22 или 21 месец февруари 2025. Да. Тече, всичко тече и продължаваме да течем под вещите грижи на община Пловдив и домоуправа в дома ни. И аз стъпих без да искам тук с босия крак и си намокрих чорапци. Течем си, продължаваме да течем, защото хората под нас са рязали носещи стени в апартаментите си и тази таванна плоча пропада и провисва все повече. А фирма Доморазвала и ДНСК и община Пловдив район Тракия укривателствуват виновните лица. И сега са свикали общо събрание на входа, което може да се състои идния четвъртък, където ще изнудват моите съседи да събират пари за ремонти, които са причинени от конкретни лица. Сега ще се опитат да прехвърлят вината за тия проблеми и за тия аварии върху останалите ни съседи. Да. Виж каква красота. Просто си течем. Аз не мога да разбера защо всички трябва да плащат за това, че някои са разрушили панели. Умишлено са разрушили и са избили стени, където им е работата в панели. Ето каква красота. Точно под това място е едната избита врата. И тук се вижда с невъоръжено око как панела, който е над нас, се разпада и разрушава. Това е покривен панел над моя апартамент, който води към подпокривното пространство и се вижда как целият хоризонтално се напуква и поддава. А в него има топлообменно тяло на неактивната и изключена отоплителна система тип парно. А този топлообменник заедно с панела се е нацъвкал сега целия. И сега ще се опитват да изнудват съседите да плащат пари за ремонт на покрив, обаче никой не обелва и дума за укрепване на носещите стени под този покрив, които умишлено са разрушени. Ще кажеш ли специални поздрави на фирма Домоуправа и на община Пловдив? Специални поздрави и свършете някаква работа да не сме под дъжда. Крадливи герберасти. Просто всичко най-лошо на света ви пожелавам. Мамичката ви дейба. Без псовни.